партия, Министерския съвет на Народната република България и Националния съвет на Отечествения фронт с най-голяма скръб известяват на партията и на всички трудещи се в нашата страна, че на 2 юли в 8 часа и 35 минути почина в Москва след продължително и тежко боледуване главният секретар на Централния комитет, вождът и учителят на нашата партия и на целия български народ, великият син на нашата страна, другаря Георги Димитров. Георги Димитров умира в санаториум край Москва, където е лекуван в продължение на 4 месеца. Саркофагът носят към влака, който се отправя към столицата на България, София. Ден след смъртта на Димитров, на 3 юли Министерският съвет взима решение тялото му да бъде балсамирано в Москва и поставено в мавзолей в България. Има разминавания в сведенията за това как е протекло проектирането и строителството. Общото във версиите е, че сградата е почти изцяло готова до 10 юли и че е дело на архитект Георги Овчаров. Мавзолеят става място за поклонение, включене в държавния протокол за полагане на венци от чуждестранни делегации. И така до промените, след които тялото на вожда е извадено и погребано. А няколко години по-късно, през август 1999, под ръководството на тогавашния вице-премиер Евгений Бакърджиев, мавзолеят е разрушен. Събаряне, което отнема същото време нужно за строежа му. Около седмица.